Есенната сеитба във Велико Търновско закъснява с повече от месец. Причината са неподходящите климатични условия, които не дадоха възможност да се засеят есенните култури. Сухото и топло септемвриско време и последвалите обилни дъждове през октомври задържаха земеделските стопани да влязат в нивите и да засеят пшеницата и ечемика. Едва около Димитров ден започна усилена сеитба в земеделската кооперация Плодородие в Великотърновското село Никюб. Не особено добра бе и изминалата стопанска година за кооперацията, споделят зърнопроизводителите. Поначало беше доста сухо и не можеше да се обработва земята, не можехме да вкараме семето на нужната дълбочина, а като няма и достатъчно влага, то не може и да кълни. И поради тая причина изчакахме малко, пък и беше доста рано, нали, след 15 септември, както почват някои колеги да сеят, то се промени и климатата, и че ранните сеитби, те са малко нощ с две остриета. От една страна, нали, на време успява да се засее, а от друга страна, нали, при една топла есен има нападение от мухи, трябва да се пръска и оттам нататък се оскъпява продукцията. Нали, а тая година, както се вижда, цени на, особено на туровете, скочиха доста нагоре и най-вероятно и цените и на препаратите ще скочат. Те скочиха над 4 пъти. Миналата година амониевия нитрат сме го купили на 300 лева, сега 1100. И тая година беше доста благоприятна, откъде, нали, цени и откъде добиви. И да, ама производството се оскъпява заради висок ток ли, заради какво? Можем ли ни да кажем? Могат да кажат, които произвеждат туровете. Те могат да кажат, защо толкова скочиха нагоре. Нали? Както и казвам, миналата година цената беше 300 лева, сега в момента е около 1100. След топлите септемврийски дни и сухата почва, последваха обилни дъждове през октомври, които пък не позволиха тракторите да влязат в нивите. Паднаха доста дъждове спрямо предходните години. Тая година, нали, за един кратък период от една седмица паднаха близо 100 литра дъжд. И сега земята, нали, и времето, понеже са по-ниски температурите, няма и ветрове, не може толкова бързо да заветре, нали, и евентуално да влезем да сеем. Защото то първо при суха, нали, обработка не може да се засее пак нормално, а когато и влажно, пак по същия начин. И сега в момента изчакваме. Сега в момента днеска ще излизаме вече да пробваме да сеем. Нали, слънце не може толкова бързо да вдигне влагата, хубаво и да има и вятър, ама нямаше само, нали, леко повишение, нали, докато последните дни вече минаха 20 градуса температурите, тъй че вече предполага, нали, да може да влезем и да засеме. Защото тук два дена температурите бяха по-високи и вчера беше даже 23 градуса температурата. Ами последните дни бяха благодатни пък да. Те благодатни, но не бяха толкова високи температурите. При тези ниските температури само... Заради дъждовете? Беше много кално. Първо беше много сухо, не ставаше да се обработва земята. След това падна много дъжд и чакаме в момента да напръхне и почваме да сеем. Не трябва да е суха, не трябва да е много кална. Да е рохкава, за да може да се сее точните сантими. Дневно, ми ако всичко е наред и върви, на трактор около 250-300 декара. 2000 декара ще засеят пшеница и 800 декара сечемик тази година зърнопроизводителите от общо 8000 декара обработваема земя, която стопанисва земеделската кооперация в Никюб. Еми, зависи, всеки си преценява, нали, колкото по-са закъснява, нали, в седбите, оттам се увеличава и посевната норма. Сметнете ги, нали, както ви казах, 2000 декара, като ги умножим примерно по 26-7 кг на декар, нали, пшеница, защото колкото и по-рано, там се намалява. Примерно, ранната сеитба отива на 25 кг. Там вече стига, нали, има колеги, де стигат и до 30 кг посевна норма. Ако ги сложим на 30 кг, значи около 60 тона. Да. Какъв сорт пшеница сте нагласили? Ами, по принцип сме нагласили най-масовия сорт за България, авеню. Е, семената ги продадоха, нали, ние рано сме ги закупили, нали, базовите, защото не всяка година си закупуваме базови и си правим семе производство. Це едното си го произвеждаме ни. Не купуваме це едно, защото там няма гаранция дали це едно и какво е качеството, нали, как е заготвено, как е обеззаразено. Нали, всички семена си ги заготвяме ние и не си ги обеззаразяваме. Купуваме си базата и от базата си правим це едното. Изминалата стопанска година за кооперацията не е била от най-успешните. За поредна година зърнопроизводителите регистрират ниски добиви от слънчоглед. С маслодайната култура през тази година са били засети 1800 декара. Ами 790 кг ни беше средния добив на пшеницата, 750 ни беше на ечемика, 880 на царевицата и 310 на слънчогледа. Слънчогледа пак слава.
Ами слабо, защото три пъти имахме буря тук в нашия регион и имаше доста съборен. Ние имаме между 350 и 400 декара, който беше съборен на земята и той не може да се вдигне по никакъв начин. Каквите приспособления и изобретения да правим. Николай Николов допълва, че за втора година изкупната цена на слънчогледа е висока, като факторите за ценообразуването са комплексни. Освен неблагоприятните климатични условия, които водят до нисък добив, все по-малко зърнопроизводители отглеждат тази култура, тъй като е нерентабилно. Така търсенето надвишава предлагането и цените растат. Това пък се отразява на цените на олиото и потребителите купуват все по-скъпа стока на дребно. Ми слаба зависи нали къде са минали. Има на места, нали, където добивите са сравнително добри, където не са минали буря, ама последните години, както се забелязва, нали, точно в периода, когато прораства слънчогледа и наближава бутонизация или влязал вече в бутонизация, тогава се минават няколко бури. И тук в нашия регион тая година имаше три пъти буря и доста съборено. Сега вече колко ще продължи, зависи, нали, фирмите, които се занимават с изкупуване, преработка, нали, зависи колко запаси са. Достигнали пакет. Ами открива, защото, нали, има недостиг на продукция, защото и доста колеги, нали, се отказаха да гледат, понеже предходните години бяха доста ниски. 500 до 550 лева беше тон слънчоглед. И то като не ти е рентабилно и като мине някой стихия да ти го събори. И в крайна сметка да работиш на загуба. Има доста хора, нали, колеги, които, нали, изобщо не я сеят като култура. Някой път прибягват да я сеят като втора, но като основна култура не я сеят. Изкупната цена на пшеницата тази година също се повишава. Сега в момента доста се е качила, нали, спрямо, нали, по време на кампания. По време на кампания са двиеш там 340, 360 до 400. Ами сега някъде е около 460, 80, че даже е 500 лева. Чувам, ама сега дали има сделки. Еми търсени има. Той е основния, даже и в момента цените доста скочиха, нали, последния месец. Нали. Почти на всички култури, нали, които се произвеждат, нали, пшеница, слънчоглед, царевица. То по принцип не искаме висока цена. Търговците искат, ако може да им го закараме, даже и без пари. Всеки си гледа, нали, неговия интерес. Земеделската кооперация в село Никюб стопанисват 8000 декара обработваема земя. В кооперацията целогодишно са заети 14 човека, а по време на кампания се увеличават. Трактористът Георги Пенев работи от 6 години тук. Казва, че обича работата си и когато влезе в нивите, усеща връзката с земята. В поне 3-4 пъти. Почваме първо целогодишно, да, като почнем първо торени, обработка, първо култивация, торени, сеидба на пролетници, пръскани, после жътва, пак обработка, сеидба есента, оран и годината приключва. Да, харесва ми работата, върша се работата, всичко е много добре, доволен съм. Фирмата е 6. Ами те гледайте, основно, нали, по време на всички обработки работим с 14 човека, нали, то и персонала, като се вземат счетоводители, нали, касиери, нали, механици, нали, общия персонал, нали, 14 човека, като двама наймаме, нали, с началото на пролетната кампания, когато започват торенето, защото има нужда, нали, от общи работници, да може да свършим работата. И основно работим почти през целия период с около 14 човека. Дни преди Димитров ден селскостопанските работници започнаха сеитбената кампания. С надежда, че тази година природата ще е благосклонна към техния труд и до година ще се радват на по-добра реколта.